Чакай, че забравих името на YouTube канала. Добре, вече вдигнах 6-та арена. Със сигурност сте видяли новия апдейт. Много готин. Колко много имам да донейтвам. И хора, както виждате вече, нали са... Кои сме онлайн? Чакайте да пусна един френдли бата. То спич дали ще ме приеме? Не. Yes. Почваме битките. Аз, както видяхте, съм вдигнал 6-та арена. Смених си името на NCT за кеф. Иначе се казвам Митко по принцип, да, ама... Баси. Зап. Yes. Имам Инферно Драгън на втори левел. Така такова на тако. То пич няма се усети. Да, то спич... Ей, пич, усети се, бе. Ето. Уиценде, спаро раз, спаро раз. Тук ще трябва Инферно Драгън. О, не, той най-много го мразя. Той комбо най-много го мразя, да знаете. Нали знаете, че това е комбо? Чакайте. Извиняйте, кихнах. Успех да пуска бори. Днес му с пробейби Драгън. Атакувам се елитки. Не, бе, от една страна трябваш. Айде, рип. Не спрай. И добре. Инферно Драгън. Удари! Видяхте ли го как удари? Баси гадното. Ето. Ето Рич. Всичко. Не! Инферно Драгън! То сме победи. Този ме победи, за съжаление. Първа битка загуба. Поне че съм 6-та. Чакай, играем 2 в 2 батъл. Куик матч. Го събрахме са. 4 човека в света. Зап. Те си играят с Мега Минион дек. Spider dance.
Nice Wizard имат те. Рейджвам ти Хограйдъра. Давай. Езе! Аз използвам инферното за атака, да знаете. Не лъжа. Ей, баси. Пичовите. И зап. И зап тук. Ще трябва да сложим. Зап в ръката имам. Зап в ръката, аз кой каза? Където, само викам, зап в ръката. Готово. Иначе, чака ти рейд на Хограйдъра. Давай. Удри. Бързо е. То с Хограйдър там ма притесня. Притеснят ма те. Няма да направи нищо. Опа, извиняйте хора, че не говоря. Съсредоточавам се срещу битката, в битката. Yes! Взехме тавара. Айде, рип. Yes. Yes, бе. Айде, рипс. Айде, те са рип. Те са точно, ама точничко рип. Good game. Well played. И good luck. Готово. И хора, 7 минути стана. Кога минаха толкова бързо? Вижте, сега ще видите как пиша. За да например. Така пиша. Напишете ми долу в коментарите. Бързо ли пиша или бавно? Сега ще напиша някакво изречение, например, като вдигнах, падна ми се инферно. Само че на български. Но и падна ми се Инферно Драгън. Него. Инферно Драгън. И ми е на втори левел. Още 4 ми трябва да го направя на трети. И ще ми струва 20 000 баси. Имам голем в офертата и аз имам голем. Голем за 20 стотинки. Spider Dance. И това ще бъде за това видео. Ще се видим до следващия път. Чао. Забравих да я кажа. В Clash Royale, ако направят Supercell, знаете ли какво ще се опитат? Ако гледате The Clashers, той нали каза в стрима си, защото аз видео ще го кача днеска. Той каза в стрима си, че ако направят 4 в 4 батъл, моля влезте в този клан. Честа е на 6. И казва се Барбари. И то се е Лига първа. Има най-точно на първо електро на второ.
И сега само един от мен, който съм аз. И това беше за клипа. Ще направя 4 в 4. И това ще са 8 човека 4 в 4 клан батали. Вау. И от мен е чао. Отново казвам чао. Извинете. И goodbye.